Puredna online schema za zvu upotreba zdarenja vzrivi socijalnata mreža. U timetu na organizaciji zaštita na životnite, maš otkrivu da uz kriminalno minalu sabira darenja, no v svoja lična smetka. Krasimir Kamenov, Криско, който е бивш затворник, регистрира преди около 2-3 седмици фундация в частна полза в защита на животните. Лицето започва да следи и сваля публикации и снимки от страниците на различни фундации в защита на животните във Фейсбук. Но вместо реалните сметки на неправителствените организации, под всеки пост той слага своя лична. Освен фалшивите публикации, Красимир Каменов Криско създава и сайт на несъществуващ приют, в който се грижи за 160 животни, чиято издръжка на месец изисква сумата от 30 000 лева. Бяха обявени едни безумни цени във въпросния сайт. 187 лева за обезпаразитяване на едно животно и 125 лева за храна на едно животно. Сайтът е на български и на английски. Част от екипа, който е посочил със снимки и имена, е Уил Смит с кученце. Разбира се, с различно име, не името на Уил Смит. Калинкина споделя, че нереалистичните суми веднага са привлекли вниманието й и е започнала свое собствено разследване. След публикацията и в социалната мрежа Красимир Каменов се свързва с нея по телефона. Значи той ми се обади, след като направих публикацията, им каза, обаждам ти се, защото искам да разговаряме, за да ти кажа истината. При което аз му казах, тъй като той работи с записи, той е много хитър между другото, му казах, че с него няма какво да си кажа, истината я знам и ще я разберат и останалите хора и му пожелах приятен ден. Това е целият ни разговор. Въпреки нежеланието и да комуникират, той все пак намира начин да я заплашва онлайн. Схемата му всеки път е една и съща. След като бъде разкрит от съответната организация, от чието име е злоупотребявал с фалшиви данни, Криско започва да отправя заплахи и да дискредитира чрез клевети и обиди. Въпросният човек всъщност е публикувал, че е испански студент, има испански профили, всъщност той има над 20 профила. Ние стигнахме до над 20, включително профили, които са от името на жени, нали, със снимка на жена и така нататък. След виртуалния скандал, въпросният сайт на несъществуващ приют за животни е светкавично променен, като е премахната подвеждащата финансова информация. Тук говорим наистина за нещо подобно, бледо подобие на Help Karma, но все пак киберпрестъпление, което аз силно се надявам някой да разнищи превантивно. Аз също имам фундация защита на животните. Имам 80 и няколко животни, за които се грижа абсолютно сама. В момента него го слагат под общ знаменател с моята дейност и дейността на други доказани организации. И всъщност той компрометира нашата кауза. Пламенка споделя, че вече е подала сигнали към съответните институции по случая и очаква неговото развитие, за да се спрат порочните практики на злоупотреба с доверието на дарителите.